तेरा मन लाचे गुरु दर्शन ताई बिलाव करे एक कीनी आई विकाना उतरा शांत न आगा इन दर्शन संग प्यारे जियो Здравейте, приятели! Весел празник на всички! Днес по-християнски празнуваме Бъдни вечер, Рождество Христово и съответно този празник е много по-стар, отколкото е християнството. На този ден се ражда Богът Слънце, Бог Коляда, по-старославянски, по-старому. Нас ни интересува силата на този ден, тъй като в магичния свят най-важни са дните, в които се отварят портали. И религията естествено използва тези портали, за да може да сваля енергия тук на Земята, която на нас ни е необходима. И сега ние с този ритуал, който ще извършим, ще се накъсметим за цялата година. Ще се напрограмираме да имаме щастие, благополучие, просперитет. Сега, тук и сега молим висшите сили да влязат в моето пространство и пространството на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род, техния род, и да ни изчистят от всевъзможен негатив, магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семейен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. И се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магови практици. Се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдасловие, дасловие, домасло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахнаха всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на нашия живот. Изцяло ни се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Сброс на всички негатив в земята и трансмутираме всичката негативна енергия в любов, мъдрост и сила. Трансмутираме всичката негативна карма в любов, мъдрост и сила. И молим висшите сили да ни освободят от всевъзможни негативни влияния, въздействия, както и от нашите грешки и от грешките на нашите предци, които изкупваме ние. Молим да бъдем освободени от всевъзможни порчи и проклятия, порча пашкул путаница, печат и порча черна вдовица, вдовишка кърпа, порчата цел, удари един след друг, айсберг, безразличие, остуда, кълпак, ахилесова пета, плакучи бес, черен вуал, куфа, всевъзможни мюсюлмански порчи на смърт, порчи на кръстопът, на пиянство, всевъзможни въздействия чрез фантоми, кукли и двойници. Унищожаваме всевъзможни подклади, примахва се структурата зеления змей, която освобождава от вредни навици, негативни въздействия върху семейството, зли езици, клеветници, сплетници, завистници, ненавистници, съперници, всевъзможни врагове, които се наказват в името на съда на девете и Висшия съд. Примахва се майчино проклятие, бащино проклятие, родово проклятие, печат на бедност, печат длъжник, печат предателство, печат триъгълник,
печат жертва, робски кръстови печати, всевъзможни черни метки, от ангела на смъртта, хазяйка и хазяин на смъртта, на гробищата, както и княгинята на смъртта. Примахва се печат откупника, печат наказана душа, печат адово колело, печат изгоя, печат самота, виковуха, черна метка и печат на разруха, черна вдовица печат, вдовишки вуал, черен покров, мъртвешки саван, мъртвешка вода, всевъзможни порчи на сапун, яйца, възли, прежда, конци, козина, остри всевъзможни предмети, глифи, иероглифи и всевъзможни други знаци, църковно кълдасво и пагостен огън, неудачи и лош късмет, бисъния, стрес, порча, самопорча, уроки, самоуроки, проклятие, самопроклятие, оговори, заговори, негативен настрой, негативен самонастрой, блокажи, травми. Освобождаваме се изцяло от миналото и прекъсваме всички връзки с него и изгаряме всички мостове и канали с миналото и хора, които вече ни присъстват в нашия живот, но източват нашата енергия. Освобождаваме се от бивши партньори и се унищожават всички канали, които ни свързват с нашите врагове. Унищожаваме плановете и пакостите на враговете и конкуренците, блокираме ги и активираме наказанието за тях. Примахме закълцовки, блокировки, цикличност, лабиринти, тупики, злоба, завист, подлост, предателство, застарелият негатив унищожаваме, примахваме ключова родова порча, ключова семейна порча, ключова лична порча, ключово родово проклятие, ключово семейно проклятие, ключово лично проклятие, всевъзможни въздействия чрез катинари и ключове, връзване и заключване на късмет примахваме, морък, път към сърцето, срисовка и обнуление на съдба, изломна съдба, кражба на съдба, кражба на душа, пирикиди, пириклади се примахват и всевъзможни капани, тупики, лабиринти, закълцовки, дългова яма, порча на документи, съд, измама, порча на реализация, всевъзможни негативни въздействия на бедност и нищета, на самота, на мъчение, на страдания и изцяло се свързваме с Твореца и се освобождаваме на всички нива, във всички тела, във всички жития, бития, времена и измерения от всички си възможен негатив, магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии и се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магови практици. Се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдасло, видасло, видмасло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, заглас, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахнах всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на нашия живот. Изцяло ни се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация, сброс на всички негативи в земята. Отварям потоците на изобилието и през тази година ни очакват много хубави събития. И естествено имаме късметчета, имаме 3 варианта от 1 до 3, 1, 2 и 3. Изберете си вариант и знаете, че от миналата година на много от вас ви се сбъднаха късметчетата, които се паднаха, като програмирам това видео да бъде актуално по всяко време, което бъде намерено, така че когато имате нужда от късмет, когато имате нужда от позитивна настройка, можете винаги да го гледате. Както това, така и миналогодишното видео. Можете да го гледате, да се накъсметявате и да сбъдвате мечтите си. Тъй като в пространството и в Вселената времето не съществува и винаги всичко съществува тук и сега и ние винаги можем да ползваме
необходимите моменти, за да получаваме сила от тях. И това можем да го правим и мислено. Има такава техника, в която когато искаме да си сменим енергията, примерно имаме лош ден, всичко върви против нас и прочее, и ние искаме да сменим тази енергия, да започнем деня на чисто, тогава си спомняме най-хубавия момент в нашия живот, който ни носи радост. И когато се сконцентрираме върху този момент около 30 секунди, ние вече сменяме своята енергия и получаваме енергията на този момент. И нашето настроение се оправя и деня започва да придобива нова форма. Тъй като ние сами избираме как да ръководим живота си и какви събития да ни се случват. Когато го правим осъзнато, тогава ние ставаме творци на своята реалност, защото света се управлява от две сили, тези, които се хранят с положителна енергия и тези, които се хранят с отрицателна енергия. И тези сили, които се хранят с отрицателна енергия, те естествено изпращат лоши събития, за да можем ние да ги храним. И нашата вселена е разделена така на различни нива. Нали, ето така, тук е най-ниската енергия, тук е по-висока енергия и нали, до определен праг нискочастотните енергии, те отговарят за мъки, страдания, нещастия, гняв, ярост, ядосване, караници, ревност, злоба, ненавист и всякакви такива негативни емоции. И когато човек, примерно, се оплаква от живота си мрънка под носа, пак нали, колко е скапан света, колко е нещастен, той просто става по-нещастен. А когато мисли позитивно, тогава привлича към себе си позитивни неща. Естествено, трансформацията става бавно и човек трябва да полага усилия, тъй като когато човек затъне в ниските нива, е много трудно да се измъкне, защото тези същности, които са по него, не им се иска да го пуснат. Той за тях е донор, той за тях е богатство, храна и съответно това означава, че колкото повече хора стават щастливи, толкова по-малко зло ще остава на земята и нали, тази негативната енергия ще се наложи да изчезне. И съответно, как ние можем да променим своята реалност? Има един такъв закон. Променяш себе си, променяш целия свят. Промяната винаги започва отвътре навън. И поради тази причина, когато човек започне да мисли позитивно, когато човек започне да се радва на живота и се превърне в щастлив човек, той променя живота на всички около себе си, тъй като вие самите сте се сблъсквали с такъв момент, когато примерно нямате настроение, обаче срещате позитивен човек, който ви оправя настроението. И нали, доброто привлича добро. И съответно то е казано в нашите поговорки, че парите отиват при пари, че любовта отива при любов и че нещастието никога не идва само, защото привличаме. И когато ние се поддадем на негативно мислене, на отчаяние, на самосъжаление, депресия, вайкане, самобичуване и всякакви такива негативни емоции, то ние отваряме вратата си за злото и започва да ни се случват неприятни неща, защото ние ги храним тези сили. Но когато човек осъзнато си каже, нали, вижте сили с мен, всичко ще се оправи, каквито изпитания да минавам, аз съм си ги написал и избрал предварително, значи съм ми по силите и ще се справя, вървя смело напред, аз съм победител, наистина нещата се оправят. И така тази година, която ни предстои, е много хубава, тъй като през тази година, това е годината по магическия хороскоп или тотемния хороскоп, както се нарича, на Гарвана. И съответно това е силата на тъмните богове, това е силата на Один, това е силата на Марена, на Хиката, на Кали, на Изида и на всички такива богове, които отговарят за сакралните знания, за защитата. Тази година ще бъде много успешна, за да можем да се изчистим, да се освободим от негатив, да пренапишем съдбата си, да започнем на чисто. През тази година хората трябва да действат, защото тази година ще подкрепя всички, които искат да учат, всички, които искат да намерят себе си, всички, които искат да си сбъднат мечтите, всички, които искат да започнат ново начинание, всички, които
искат да движат напред и да се усъвършенстват, ще бъдат успешни. И тази година е годината на смелите. Тъй като Гарвана, нали знаете, че има една такава история, че Один има двама Гарвана, Хугин и Мугин, и те са неговите очи. Гарвана по принцип е свещена птица, той винаги идва, за да ни предупреди, когато нещо лошо ще ни се случи, да ни предпази. Също така Гарвана носи символ на мъдрост и Гарвана е пратеник на висши сили, на тези сили, които следят за баланса и равновесието на земята. Богиня Марена е изобразявана с Гарван, птицата на Хиката е Гарван и много други богове имат тази мъдра и прекрасна птица като пратеник и посланник. И съответно тази година е годината на знанията, на мъдростта, годината, в която ще бъдат изправени пред изпитание отношенията между хората, всички такива връзки, които не са истински, ще изчезнат. Тоест хората ще си отварят очите и вие ще виждате тези, които не са полезни за вас, тези, които ви използват, нараняват, измъчват, лъжат и пречат на вашата еволюция, ще бъдат примахнати от живота ви. При някои това ще се случва доброволно, като вие сами си отворите очите и заритате тези хора от живота си, а при други това ще се случва насилствено, т.е. тези хора ще бъдат отстранявани, защото вие трябва да вървите напред. Тази година ще подкрепя всички, които вървят смело напред и ще мачка тези, които не искат да вървят напред, тъй като това се нарича еволюция на сила, т.е. с шутови ще ви изкарват оттам, откъдето не трябва да се намирате. Примерно, ако сте на някаква работа, която не е за вас и вас ви чака светло бъдеще, повишение или среща на тази работа с човека, който ви е необходим, то вас в крайна сметка ще ви изгонят и ще ви уволнят от тази работа, а преди това ще ви създадат страшно много нещастия, за да ви принудят да се махнете. Ако вие не го направите доброволно, ще ви изгонят от работата, ще ви уволнят. Така че там, където рязко ви казват чао, значи там не ви е вече мястото и трябва да движите напред, защото най-хубавото предстои. Това, което предстои, е в пъти по-хубаво от това, което сте загубили. Не забравяйте, че ние сме деца на Вселената и всички богове ни обичат и се грижат за нас. Не случайно ние, когато слизаме на земята, слизаме с толкова помощници. Това са хранители, пазители, учители, родовите духове ни помагат. И за хората, които виждат, просто виждат, че около всеки един човек на земята има цяла тълпа същества, които го обичат и които му помагат. И естествено се грижат за него. Така че който се изреве, че е сам, самотен и прочее, нали, това не е така, никой не е сам. Просто времето, в което живеем в момента, ни учи на самостоятелност и на емоционална независимост, тъй като не може да живееш за друг човек. В момента, в който започне да живее един човек за друг човек, започват нещастията. И през тази година тези двойки, които трябва да останат заедно, ще се събират. Там тези двойки, където са разделени заради любовници и са разделени, защото любовницата е правила магии и такива неща, непозволени. През тази година тъмните богини прирязват тези въздействия и ги ограничават и те се разрушават. И тези хора, които са под въздействие на любовна магия и са при партньор, който ги е омагьосал, ще напуснат този партньор, тъй като ще започнат да се освястват. От вас се иска нищо да не правите. Тоест не преследвайте блудните мъже и жени, които са си заминали. Оставете ги сами да си дойдат и сами да поискат прошка. Защото винаги човек, който остане в център и си запази достоинството, той е в предимство. Тоест човек, който иска да се върне при вас, вече е в неизгодна позиция, вие сте този, който поставяте новите условия. И когато един такъв блуден папагал или папагалка тръгне да се връща при вас, му поставете ясни условия и не бързайте да го пускате веднага, за да не се учи, че може така безнаказано и безпроблемно да си тръгва и да се изнася, когато си поиска. Затова
Нали, на тези семейства, които имат шанс да бъдат заедно, се примахват трети лица. Това ще бъде въздействие и на свикърви, и на всевъзможни други трети лица, които се бъркат. И дори ще има такива моменти на такива упорити хора, които не искат да се оттеглят, дори ще бъдат прибирани. Така че, нали, през тази година ще бъде годината на любовта. Тези хора, които си търсят партньор, лесно ще си намерят, но новото време, в което живеем, говори за лична отговорност. Тоест, всеки един от нас е длъжен да знае какво иска и ясно и конкретно да поставя тези желания към Вселената и когато, примерно, има избор на партньори пред вас, вие трябва ясно да знаете какъв човек точно искате, за да не си губите времето в безсмислени връзки. Защото ако вие не приемате изначално мъжа или жената, с която влизате в отношения, то тези отношения ще се разрушат. Тъй като вместо да имате щастливи отношения, вие ще започнете да се превъзпитавате. И поради тази и да се опитвате да се променяте, а никой не се променя. Затова и сега в момента, в тази година, хората ще си променят възгледите и ще се възстановява взаимното уважение, ще се възстановяват правилните понятия за отношенията между партньорите, защото истинското партньорство е дружба, когато ти избираш човек, който е подобен на теб, който те разбира, с който ти е приятно да си прекарваш времето, да си разговаряте, да имате общи планове, да градите и да си поставяте цели и заедно да ги постигате. И ви давам пример какво имам на предвид. Значи, познавам много успешни двойки и всички успешни двойки, те са на първо място приятели. Аз имам много такива приятели, които просто си прекарват времето заедно. Мъжа и жената си живеят заедно и се разбират и дори нямат нужда от трети лица. Имам едни приятели, които живеят в чужбина, тъй като не съм им искала разрешение да разказвам за тях, няма да конкретизирам кои са. И те двамата са си като две клюкарки. В смисъл, че си самодостатъчни, излизат си двамата на дискотека, като им се излиза, решават примерно вкъщи да си правят парти, единия бърка коктейлите, другия пуска музиката, танцуват си. Когато си излезат навън, си имат собствени танци, собствен стил, двамата си имат собствени теми на разговор. Даже най-много обичат, примерно когато лежат на басейна, да клюкарстват и да оглеждат хората и просто да си говорят като много добри приятели. И тези хора, например, те финансово не бяха кой знае колко добре, обаче двамата работят и внасят парите вкъщи. И тогава, преди няколко години, дойде един такъв момент, в който те решиха, че няма смисъл да харчат пари за квартири и искат да си имат собствен дом, но нямаха парите. И теглиха един кредит от банката и купиха една порутина къща. И с тази къща двамата в рамките на една година я реставрираха, като той шпакловаше, тя шкуркаше, той боядисва, тя боядисва, двамата влагаха много труд, тъй като нямаха пари за майстори и абсолютно всичко си направиха сами. Възстановиха къщата и я продадоха. С парите от къщата, която продадоха, върнаха половината кредит и купиха друга порутина къща. И тази порутина къща в рамките на още една година я оправиха, възстановиха, като си влагаха всичките пари, нали, тя работи, той работи и влагат парите в ремонти. И възстановиха и тази къща, след което я продадоха и си върнаха парите изцяло дълга към банката и с останалата част си купиха трета порутина къща, която отново в рамките на година и половина горе-долу си я възстановиха и вече си живеят в нея и си имат собствен дом. Но това е когато двамата мислят в една посока, а не единия да каже аз работя, печеля и прочее, другия да изнася, да ходи по жени, да фирка, да не работи, да харчи и прочее. Нали, трябва да има синхрон за щастливите отношения. Примерно двама човека, когато си пасват, обичат да правят едни и същи неща.
примерно обичат да ходят заедно на море, нали, те мои приятели си ходят на море, ходят и на планина, скачат от самолети, нали, в смисъл с парашутен скок правиха, на бънджита ходят и скачат заедно и си имат такива различни техни си занимания, които си справят заедно и същевременно си имат и личен живот. Т.е. той си излиза и си гледа приятелите и си ходи там на фитнес, тренира си, има си комуникация в мъжката среда, тя си ходи там на нейните си неща, вижда се с женската част и двамата не се обсебват, не се ревнуват и не се карат за глупости. Нали? Идеално щастие няма и те си имат спорове и прочее, но дори са си решили проблема с споровете, като примерно когато има някакъв спор между тях двамата, или теглят чоп, или играят на камък, ножица, хартия, или се качват на леглото и почват да се бутат с дупите, който падне от леглото, той губи и става това, което и се приема предложението на този, който иска. Нали, хората са приятели. И съответно, когато единият е болен или не работи, другият му помага, подкрепя го и прочее. И се вижда как двама човека, единият се старае да работи максимално, да изкарва максимално пари и другия прави същото и всичките пари се внасят в къщи за благото на семейството и на техните деца. Нали, това е истинска връзка, а не някаква такава, тук ми трепна, там ми звънна и къде е той, с кой и прочее. Нали, тези двама човека грам не се ревнуват, защото нямат основания. Давам ви пример, за да може да почерпите база данни, какво представлява истинската и щастлива връзка. Защото много от вас нямат тази база данни, защото са расли в семейства с нездравословни отношения. И така преминаваме към късметчетата и към традицията, в която ние ще разчупим питката и ще видим на кой какво му предстои. Избрахте ли си номерата 1, 2 и 3? А сега да видим, значи първото парче го поднасям на боговете. Второто парче го поднасям на моят род. Третото парче го поднасям на канала Веда Мора на Одина. Четвъртото парче го поднасям на езотерична школа Валкирия. Така. Следващото парче го поднасям на моите родители. Следващото парче е за мен и за вас. Нали? Това се таксува за вас. А това е за децата, за моите дете и за вашите деца. Къде ли се е скрила паричката? Не е тук. Не е тук. Къде ли е паричката? Още от малка ми викаха, че рова като кокошка, ма какво да направя? Винаги така съм ровила питката и сега по бързата процедура. Ето я питката. Питката се пада на нашите родители, което означава, че нашите родители ще ни бъдат живи и здрави и много ще ни помагат и ще се разбираме с тях. И паричката винаги я поднасям тук на Светата Дева. И така. През тази година с родителите ще имаме прекрасни взаимоотношения, ще се възстановяват отношенията родители и деца. И така. Започваме с баницата. Първи вариант, втори вариант, трети вариант. На първи вариант какво се пада? Късмет
или пък не, ти си решиш, ще се бракосъчетаеш тази година ти. Честито! Второ късмет, че тази година ще имаш радост голяма около светско пътуване за двама. Т.е. щом ще се бракосъчетаваш, прекрасен меден месец. Следващо късмет, че нова кола от гаража ще те гледа по-хубава от тази на съседа. Благодарим. Аз съм си избрала номер 1. Винаги си избирам аз номер 1. Защото аз ти къде? Край на спокойните дни, в дома ти беби ще се появи. Това беби ме преследва от предишната година, само че миналата година родих школа Валкирия, тази година ще родя нещо друго, пак такова. И продължаваме нататък. Какви скъпоценни камъни ще ни помагат? Оникс, ясност на съзнанието, родохрозит, взаимна любов ще имаме. Флюорит, екстрасенс, ще бъдем силни екстрасенси, ще усещаме всичко. Калухонг, святост на материнството. Първи вариант, твърдо бебите или внучета. Аз не очаквам нито беби, нито внучи. Стига толкова. Още за внучи е рано и за беби пък ми е късно. Така, малахит, финансов магнит, ще имаме пари. Тигрово, соколово и котишко и биче око, магически щит, непробиваема магична защита, хелиотроп, връзка с нашите наставници, знания, правилни решения, авантюрин, искри на радост, т.е. ще имаме много приключения, ще се радваме на живота. Яшма е света на знанията, т.е. ще имаме много нови знания. Нефрит е победа над себе си, което означава, че ще бъдем по-силни, ще приборим своите пороци, недостатъци, емоциите. И янтар е капките на слънцето, което означава, че през тази година ще бъдем много щастливи и ще имаме страшно много поводи за радост. Какво още? Извисени учители, т.е. духовно израстване, придобиване на много знания и умения, обучение, книги, курсове. Така, тези, които пишат, ще пишат, тези, които учат, ще учат, тези, които ще учат, ще карат различни курсове, други ще създават курсове и ще преподават книги, учение и ясно виждане, така че ще има интуиция, ясновидство и така нататък. Кои богове ще ни помагат? Рианон, магиосница. Ти си магическо същество, което може да превърне чистите намерения в реалност, т.е. усилване на магичните сили, материализиране на събития, които имаме, сарасвати изкуство, разгръщаме себе си и своите таланти и ще ги откриваме и хората ще ценят нашето изкуство, това, което създаваме, защото ние сме творци. Дана висшата жрица, ти имаш свещено познание, което може да помогне на другите чрез твоето духовно учение. Така че първи вариант ще бъдат за пример на другите хора и за това най-важното е да вървите напред и да бъдете победители. Кали, край, начало, старото трябва да се изхвърли, за да влезе новото, т.е. пълно пречистване и приключване с стария начин на живот, мъки, страдания, нещастия, притеснения, скандали, самота, всичко се заминава. Мария Магдалена ни казва, че ни очаква безусловна любов, обичай себе си, другите и всяка ситуация, независимо как изглеждат външно. Също така, Изолда ни угастваща любов, така че тези, които са сами, ще се омъжат, тези, които ще имат сватба и ще се бракосъчетаят и ще имат неугастваща любов, ще срещнат човека за себе си. Тези, които са заедно, ще им се задълбочат отношенията. Неугасваща любов и неугасваща любов. Извинете. И така, какво се получава? Нов етап в живота започва, като това е пътуване, възможности, способности, таланти, вдъхновение, ентусиазъм, пробуждане, духовно пробуждане, осъзнаване, начало на нов живот. Т.е. ще има тотална промяна на живота към щастие и излитаме стремително нагоре. Също така разширение, цялостност, завършеност, нов път, мащабност, умиротворение и зарастване. Това е повишение, увеличаване на доходите. Също така ни очаква мъдрост.
ще ставаме по-мъдри и ни очаква свобода, ново начало, ентусиазъм, вдъхновение, радост. Гледате ли колко хубави събития? Така, сватба, гледате ли как се преповтарят нещата? И духовен учител, вашата цел в живота включва обучението на други хора и също така вие сте целител в целителство и духовност, самите вие сте целител и духовен човек. Тук ще ви се възстановяват отношенията с децата, вашите деца са в безопасност и вашите деца ще имат хубав живот и ще имате много поводи за радост относно децата и тази бременност тук много преследва първи вариант, но това за тези, които е актуално дългоочаквано бебе, деца, нова кариера, син, нали, при тези, които не е актуално, това е ново начало, ново дело, което ще се роди и ще си го отглеждате с любов и ще бъдете много успешни, а за някои това са дългоочаквани внуци. Очаква ви нови начинания, нова работа, професионално издигане и намирането на това, което искате да правите. Т.е. тези, които не са ориентирани още каква е тяхната мисия, те ще си я постигнат. Пръстен ви очаква. Пръстена също е изключване на необходимите сделки. В финансов аспект е привличане на инвеститори, на богати клиенти, щедри клиенти, изключване на договори, покупки на движимо и недвижимо имущество също. Очаква ви успех, късмет, просперитет, изобилие, нали, също и в любовен аспект, вече го казахме, сватба ви очаква и подобряване на отношенията в семейството с близките, с децата, с родителите. Очаква ви красота, успех, благополучие, просперитет, финансово изобилие, ново начало, деца се потвърждават, приятели, верни приятели ще имате през тази година. Също така ще бъдете и материално и здравословно стабилни. Тези, които имат проблеми с здравето, ще се изцелят и ще се стабилизират. Ще получавате много пари, ще получавате хубави известия, ще се радвате на живота и ще ви се сбъдват вашите мечти. Тоест тази година ще постигнете всичко, което искате и ще процъфтявате. Ще се издигате, ще ставате известни, ще ви повишават, ще откривате нови бизнеси, ще намирате нова работа и ще започвате живота си на чисто. Благодарим на втори вариант. Като тази маса ще стои цяла нощ, за да може да се сбъднат всички неща, които сме си нагадали. Втори вариант. Крепко здраве ще имаш ти при всичките 365 дни. Падат ти се много пари, намисли си повече мечти. Чудесно на втори вариант. Имиджа си ще повдигнеш, в службата ще се издигнеш. И втори вариант, пари, повишение и намиране на нова по-хубава работа за тези, които търсят. Ще имаш приятели нови за теб, на всичко готови. Вярно приятелство също. И започваме с силата на скъпоценните камъни. Содалит, третото око. Ахат. Изчистване от енерговампири, възстановяване на енергополето. Онакит, освобождение от миналото. Хризолит, започване на живота от начало, от чиста нова страница в живота. Змейвик, защита от врагове. Планински кристал, лекар на духа, изцеление. Пирит, птица феникс, т.е. вие ще се възродите от пепелта и ще имате трансформация, ще бъдете нови хора. Турмалин, вещерския камък и силата на гарвана, забелязахте ли? Това е много силна защита от врагове. Както и този камък носи знание, успех в начинанията. Морион е силата на рода, ще имате подкрепата на своя род. Аквамарин е вярна дружба. Виждате ли как се преповтарят енергиите? И лунния камък е енергията на луната, т.е. емоционално изцеление ще получите и защита, освобождение от всевъзможен негатив. Вътрешният аз, връзка с висшия си аз ще имате и ще започнете повече да се обичате, ще приоткривате себе си през тази година, ще бъдете отдадени на творчество, ще имате
общуване, комуникация и всичко, което творите, ще бъде с голям успех. Т.е. това е изкуство, музика, танци, рисуване и много други творчества. Ще бъдете изключително успешни и във вас се събужда Бога. Бог ти каза, че в сърцето ти имаш божествената любов и подкрепа на всички твои проекти и желания. Кои богини ще ви покровителстват? Дева Мария, очаквай чудото, вярвай, че молитвите са ти чути и получават отговор. Тоест, втори вариант са хора, които са минали през доста трудности. Тази година била доста тежка за вас и сега ви очаква положителна промяна. Ищар, лечителката, ти си канал за божествена лечебна сила и вие ще се развивате в посоката на лечителството за тези, които се занимават с това нещо, а другите ще получите изцеление. Т.е. ако имате проблеми с здравето, ще си го възстановите здравето. Афродита, богинята вътре в теб, пробуди богинята в себе си чрез танц. Нали? В смисъл, че ще преоткривате своето божествено начало, ще бъдете красиви и ви очаква любов. Еракура, разцвет и затова през тази година ще процъфтявате и ще получавате всичко, което искате, ще имате благополучие, всичко, което създавате, ще бъде успешно. Остара плодородие, сега е най-подходящото време да започнеш нов проект, да помислиш върху нова идея и да създадеш нови обстоятелства. Очаква ви материално благополучие и просперитет и абунданция. Абунданция, това е благоденствие, което означава, че тази година ще бъде много силна. Излизате от дългови ями, от проблеми с финансите, от проблеми с здравето, от нещастни отношения, от нещастна любов. Тези, които искат да имат хубаво и хармонично тяло, ще го постигнат през тази година. Очаква ви справедливост, победа на истината, триумф за достойната страна, в правни дела, честност, благоразумие, равновесие. Тези, които имат съдебни дела, ще победят, ще се освободят. Вие влизате и се учите на търпение, всичко се уравновесява във вашия живот, имате божествена подкрепа, има ново начало, което е успешно, раждане на дете или проект, богатство и процъфтяване. Напредък, прогрес, успех и късмет, завоевание, триумф, помощ или съвет в критичен момент, победа, посвещение, благост, добросърдечно, способност да следваме собствения си път. Тези карти са на Галина Венера, благодарим за нея, за тези карти, че ги създаде и че ми ги подари. Едните карти на Галина Венера ми ги подари вълчицата Кирязова, другите лично Галина Венера ми ги подари. Тук ще има възстановяване на отношенията с децата. При много от вас това ще е раждане на дете. Вашето желание ще се изпълни, това, за което най-много искате. Сега сте в процес на изцеление, възстановяване на живота, изцеление от болести, изцеление от негатив. През тази година ще се учите да бъдете себе си, ще се проявявате, ще бъдете по-самоуверени и ще бъдете силни, ще бъдете в енергията на победителите. Всичко ще бъде прекрасно, висшите сили ще ви помагат и ще бъдете смели и спокойни. И Делф Риск, това е пак успешен бизнес, успешни начинания, повишение, намиране на подходяща работа. Споделена истинска любов, раждане на дете, създаване на семейство, вярност, красота, щастие, срещане на правилния партньор, успешен бизнес, благополучие, страст, стабилност. За тези, които имат нестабилност в отношенията, най-накрая ще срещнат сериозния човек, който да иска да бъде с тях. Тези, които имат стресение, всичко ще се стабилизира и тези, които страдат от безпаричие, ще има стабилизация на финансите и като цяло втори вариант ги очаква благополучие, просперитет. В тази година вашия живот рязко ще се промени. Ще бъде като един шамар от Вселената, който ще ви изкара от негативното мислене, от негативните емоции, жалването и вайкането и ви очаква пари, изобилие, пътешествие, ключови срещи, нови хора ще влязат в живота ви, ще ви помагат, вие ще промените общуването си. Миналото остава зад гърба ви, вас ви очаква благополучие, просперитет и любов. Истинска любов ви очаква. Тоест тази година булка до година люлка, така да се каже.
Така че, честито и на втори вариант. Я да видим трети вариант. Трети вариант, до тук с лошия късмет ще ти си падне печелившия билет. Чудесно, значи ще ви се сбъдват много мечти, ще имате късмет. Годината ще е много съдбовна, ще паднеш в плен на магия любовна. Така че нова любов и за трети вариант. За тези, за които е актуално, естествено, за тези, които търсят. Зареди си с търпение, чакате учение. И трети вариант, ще учите, ушите им ще плющат, така че тук в трети вариант ще учим момичета и момчета. Така, пада ти се нова къща, сестра, бисвикърва или тъща. Чудесно. За трети вариант и да видим. Хризопрас, увереност в себе си. Лабрадор, активация от приоткриване на вътрешните таланти, проявата им. Чароид, домашен уют, домашно огнище, създаване на семейство също и възстановяване на мира в дома, както и придобивка на имот. Тук се падна, нали, нова къща. Лазурит, избавление от обиди. Гранат, огън от страст, там където са угаснали отношенията ще се възраждат, а там където няма отношения ще срещате правилния човек. Аметист, избавление от изкушения, т.е. през тази година ще се освободите от вредните си навици. Розов кварц, любов към себе си ви очаква. Ахат, освобождение от миналото, от кармата, от миналите си въплъщения. Сердолик, социално взаимодействие, т.е. нови хора ще влязат в живота ви, верни и хубави приятели. Бирюза, лавров венец на победата и това е победа във всички начинания. И бялата карта е нов живот, когато започвате всичко на чисто и се освобождавате изцяло от миналото, проблемите, мъките и нещастията. Очаква ви радост и ще се научите да се наслаждавате на живота. Ще бъдете в сила, ще имате вътрешна сила, ще разгръщате своите таланти, ще постигате своите мечти и планове, ще бъдете успешни, ви очаква пътуване. Нов път, пътешествие, движение напред и нагоре. Енергийно се зареждаш в движението и пътуването, т.е. вашия живот поема в положителна посока напред и нагоре. Така, кои богини ще помагат? Мат, справедливост. През тази година ще има справедливост. И за тези, които имат съдебни дела, ще спечелят. За тези, които са били мачкани, тъпкани и тормозени от врагове, също ще има справедливост. Очаква ви истинска любов. Отново дом, създаване на семейство и покупка на имот. Трансформация. В момента вие преживявате огромна трансформация, се събуждате и се настройвате към своето светло бъдеще на безкрайно изобилие. И вие винаги ще получавате всичко, което ви е необходимо в нужното за вас време. Така, и какво ви се пада? Изобилие, лично развитие, напредък, финансово изобилие, растеж, процъфтяване, богата реколта. Трансформация, край на нещата, такива каквито са били до сега. Всяка промяна е за добро. Идва ново ниво на развитие, на осъзнаване. Стабилност, материална стабилност, професионални успехи, смелост и устременост, надежност, отговорност, постигане на целите, интуиция, огромни психически способности, пророчески сънища, въображение, щастие, надежда, вяра, подкрепа от светли сили, духовно просветление. Така че през тази година ви очакват много щастливи събития, избъдване на мечти. Отново нов дом. Виждате ли как съм наредила различни оракули, обаче енергията се преповтаря. Така че при някой ще бъде смяна на местожителството, новия дом. Прощавай минало, за здраве бъдеще. Така че всичко старо ненужно си заминава. Вие сте минали през всякакви изпитания, пластили сте си дълговете и започвате на чисто, като тук не става въпрос само за кармични дългове и излизане от изпитания, също така и тези, които имат дългова яма, ще излязат от дълговата яма и ще влязат в материална стабилност. Ще имат стабилни доходи и в трети варианта, между другото, се пада успешна покупка-продажба на движимо и недвижимо имущество.
идеалният момент, сега е най-подходящото време да движите напред. Пътешествие ви очаква и любов. Вашия въпрос, свързан с любовта, в момента се решава. Така че тези, които нямат партньор, ще срещнат, тези, които са в сложни отношения, има бъдеще в тези отношения, ще се нареди. Очаква ви учене, дом, създаване на семейство, покупка и продажба на имот, движимо и недвижимо имущество. Тази година всички ситуации, които са били заключени, ще се отключат. Вие ще имате късмет и всичко, което ви е необходимо и полезно, ще го получавате, движите напред. Очаква ви хармония, уважение в обществото, запознанство с нови хора, изчезват скандалите, споровете и трудностите, ще има мир и любов в семейството, ще имате работа, стабилни доходи, очаква ви успех, уважение, намиране на партньор, сбъдване на мечти и кариерна реализация, благополучие и просперитет. Така че очаква ни една прекрасна година, изобилна, боговете с нас и боговете винаги ни дават, затова има такъв закон, искай да ти се даде, почукай да ти се отвори. И колкото повече искаме от боговете, когато те ни сбъдват мечтите, ние сме благодарни и щастливи, толкова повече ни дават в последствие. Още и още. Това е нашата благодарност към тях. Затова всичко, което ни се падне, да се материализира, всичко, което нагадахме, да се материализира в нашия живот и така да бъде во веки веков, в миналото, настоящето и бъдещето, така да бъде истина. И ви чакаме естествено с добри новини. Чао, чао! И весели празници на всички! Благодаря ви, че бяхме заедно в тази прекрасна вечер. Обичам ви! Чао, чао!